Здравейте, ще ви представим HP 620. Един от така наречените бюджетни лаптопи, който е такъв, т.е. с ниска цена, не за сметка на производителността и качеството на изработка. Изчистен дизайн, сив цвят, прилично изглеждащ, добре се вписва в офис обстановка, в къщи също така. Отвътре можете да погледнете клавиатурата, която е с система против разливане, т.е. и да разлеете няма да се развали. Конкретно този модел, който ви демонстрираме е с матов дисплей, не отразява отражение, светлина. Има 2 мегапикселова веб камера. Дизайнът отвътре е изчистен, тъй като HP са разположили бутони за бърз достъп от лявата страна. Реално имате само един бутон за включване. Тъчпада го виждате, достатъчно голям за безпроблемна работа. Има си wireless, Bluetooth. Процесорите са интелски, Celeron, Pentium и Core 2 Duo, в зависимост от конфигурацията и цената съответно. Поддържа от 4 ГБ DDR3 памет. Видеокартите са вградени NAT и Intel. Забравих да спомена, че има 625 модел, който е 7D процесори, но него друг път ще го дискутираме. Отдясно виждате оптичното устройство, в случая DVD записващо, модем, 2 USB порта. Отпред е разположен слота за карти, вход за микрофон и слушалки. От дясната страна има USB порт, HDMI, което е добре за лаптоп от такъв клас, позволява включване към LCD и плазма телевизор. Интернет порт, LAN порт така наречения, вход за външен монитор, VGA порт. Доста добре оборудван от към портове, както и хардуерно. Теглото му е около 2,3-2,4 кг започва. Предлага се с 6 и 9 клетъчна батерия. Като 9 клетъчната изкарва доста. Някъде около 8 часа по спецификация на производител. Едно доста добро решение. Виждате сами, за спецификации на отделните конфигурации и цени можете да погледнете на нашия сайт.